Забременях чрез инвитро оплождане. Изложена ли съм на по-голям риск от спонтанен аборт в сравнение с други? Рискът при инвитро лечение е подобен на този при нормална бременност. Както знаете, обаче, ние обикновено извършваме инвитро оплождане на пациенти в напреднала възраст с маточни проблеми и генетични проблеми. Следователно, това също увеличава риска от спонтанен аборт в известна степен в сравнение с пациентите, които забременяват по естествен път. При инвитро лечението можем да предотвратим спонтанния аборт със специален терапевтичен метод. Особено през първите 3 месеца от лечението увеличаваме шансовете за задържане на бременността, осигурявайки почивка на легло и подкрепа с прогестерон. Също така можем да увеличим шансовете за успех при инвитро, като изберем ембрион с нормални хромозоми чрез генетичен тест и го трансферираме. Рискът от спонтанен аборт е подобен на този при другите пациенти. Моля, не се страхувайте.